И здравейте хора! Днес ще снимаме втори епизод на FIFA и ще купуваме футболисти, но преди това ще пращаме скаути в различни държави да гледат развитието на малки футболисти и ако се впечатлят, ще вземем тези футболисти, които най-много са харесали в Академията на Барса. Като нека изпратим първия в Испания. Втория нека да го изпратим в Англия. А третия ще го изпратим в Франция. И сега нека да преминаваме към купуването на футболисти. Както видяхте в миналия епизод, си избрахме различни футболисти. И сега ще купуваме различни. Нападателите са Халанд, Хари Кейн, Лаутаро Мартинес, Виктор Осимhen и Килиан Мбапе. Сега ние ще избираме кои са оценени най-висок рейтинг и кои са на млади години, за да може да се развиват. И сега ще избираме нападатели. Ерлинг Холанд, имаме Килиан Мбапе, имаме Виктор Осимhen и Лаутаро Мартинес. Няма да вземам Мбапе. Няма да вземам Виктор Осимhen. Хари Кейн е добър рейтинг, но е на 29 и няма много да му се развива рейтинга, така че го махаме. Няма да вземем Ерлинг Холанд, защото така. И остава да вземем Лаутаро Мартинес. На Лаутаро Мартинес ще му предложим да го купим за 140 милиона. Като нека да видим дали треньорът на Интер ще ни позволи. Но той, както виждате, иска да е 143. Ние ще се съгласим, защото ние имаме 1 милиард. И с тях може да се вземе много. И сега на Лаутаро Мартинес ще му гледаме колко ще му е заплатата. Ще искаме да е титуляр, много ясно. За 4 години ще бъде в отбора ни. Няма да искаме... Заплатата ще му е 260 хиляди. И така, Лаутаро Мартинес от Интер вече в Барселона. Айде, Лаутаро Мартинес официално е в Барса. Сега ще взимаме централни защитници. Върджил Ван Дайк. Ще избираме между Върджил Ван Дайк, Рубен Диас, Бремер, Алесандро Бастони и това. Няма да взимам Ван Дайк, защото той няма да трупа, защото е на 32. Алесандро Бастони, Бремер или Рубен Диас. Рубен Диас може него. Няма да взимаме Бремер. И сега Бастони или Диас. Бастони ще може да се развива, защото той е на 24, 85 е оверал, а пък Рубен Диас е на 26 и 89. Но мисля да взема Рубен Диас. Така, ще предложим 135
милиона на Гвардиола, дали ще ни ги направи? Да, одобрени ги. И сега да му направим заплатата. Той ще бъде титуляр. Ще е за 5 години в отбора ни. Без. Заплатата ще му е 230 хиляди. И Рубен Диас официално е в Барса. Ще избирам между Квича Кварцхелия, Рафаел Леал, Винисиус и Хенк Мин Сон. Няма да избираме Сон, защото той е на възраст и може би няма да му се развива оверала. Няма да вземем Винисиус и може би ще вземем Квича Кварцхелия, защото е на 22 и с Рафаел Леал са на един и също оверал, а Рафаел Леал е по-на години, затова Квича Кварцхелия. Ние ще го искаме за 140 милиона. Дали ще ни го дадат за толкова пари? Няма да искаме да го разменяме с Конде. Ще го дадем за колкото го искаме. Разбрахме се. Сега Квича Кварцхелия ще ни е титуляр за 5 години. Без такива. Заплатата ще му е 160 хиляди. И Квича Кварцхелия официално е в Барса. Сега ние купихме си футболистите, сега да ги слагаме на местата им. И ще покажа как ще ни изглежда отбора и може да направим някоя една-две игри. И така хора, така ще ни изглежда отбора с тези играчи, които ги купихме и играчите от Барса. И днес е деня на матча с Байер Леверкузен. Ето това е състава. И ще се видим, когато матча започне. И започва матча. Може би няма да говоря много, защото ще играя. Хубава града. Така, Рафиня или... Мартинес, аз пък Рафиня. Да направим купон, както му викам. Край на първото полувреме. 0-0. Дали да правим ли смени? Ми да, май някои са изморени. На Балде правим смена. Добре, няма правим смени. И почва второто по време. Мартинес топката и удар.
Сега Рафиня ще прави удар. Да дойде. Удар, Лаутаро. Подава на Квича Кварцхелия. Дано да е бърз. Давай. Удар. Лаутаро Мартинес вкара. Мартинес с топката. Подава на Де Йонг. Удар. За малко. Айде да пробваме с Ато. С Френки де Йонг удар. Скоро ще е края на матча. И браво! Добре, че нямаше гол, но матчът свърши 1-0 за нас. Спечелихме приятелската среща. Има още две, които ще играем в този епизод и ще свършим. За днес. Сега ще играем с Челси. Съставите са това, но може да сменим, защото Мартинес е малко измореничък. Но не. Ще се видим, когато матчът започне. И матчът започва. Играем с резерви. С резервните екипи. Извинявайте. Рафиня. Гол за Рафиня! Той мина вратаря и във втората минута още. Браво на момчето. Де Йонг с топката. Де Йонг. Удар. Лаутаро Мартинес направи удар, но вратаря спаси. Мартинес. Няма никой. Сам срещу вратаря. Удар. Гол! 2-0. Още в 15-та минута. Квича Кварцхелия с топката. Удар. И това е гол. 3-0 за Барселона. И както казах, 3-0 още от първото полувреме. Благодаря, че ни направихте път. Мартинес се изморява, но дали това ще е гол? Мартинес е малко изморен. Ще го сменим, за да не се преумори. Но сега става по времето и ще го сменим. Край на първото полувреме и ще сменяме Лаутаро Мартинес, защото от началото на матча се беше леко изморен. Ще го разменим с Левандовски и Де Йонг ще го разменим с Гави. Т.е. Олмо го разменихме с Гави за Гави. Кристенсен го разменихме с Араухо, Мартинес с Диас и Торес ще го сменим на място на Квича Кварцхелия. И второто полувреме започва. Олмо с топката и удар, но това не е гол.
Левандовски с топката, удар и това не е гол. Марко Колера влиза на място на Кол Палмер. Сега забелязвам, че той играеш. Левандовски напада, но не за дълго, защото удар, но не. Бягай, Левандовски! Удар! Но не е гол. Левандовски с топката, сам срещу вратаря, удар! И не е гол! За малко да е гол, дори удари се във вратата. Или май не се удари. И матча свърши 0-3 за нас. И почваме матча с Борусия Дортмунд. Ще се видим, когато матча започне. Матча. Нападат Байерн Мюнхен. Аз Борусия Дортмунд. Дуспо. Той дори не оцели вратата. Браво на него. Така. Мартинес. Удар! Топката е схвъркна. Мартинес. Удар! Защо топката лети? Борусия Дортмунд нападат. Край на първото по време. 0-0. Ще правим смени, може би на Дейонг, защото както виждате е изморен. Ще го сменим с Сол. Мартинес ще го сменим с Левандовски. Кристенсен на мястото на Роу. И второто по време започва. Борусия Дортмунд нападат, удар и това не е гол. Защото Тер Штеген спася. Рафиня с топката. Рафиня. Удар! И не гол. Левандовски, Педри. Олмо. Гол за Олмо в 93-та почти минута. Гол! Всички се хвърлят на Олмо, дори и треньора. Сега си представям да ни вкарат гол. Но не, този матч свърши. 1-0 за Барса! И матчът свърши. И тук епизодът свършва. Ако видеото ви е харесало, оставете лайк и сабскрайб. Пишете в коментарите дали
искат каква да е третата част от мен. Чао!